Намирам се на стадион Герена, където след малко ще направим първата изненада на Алекс. Ще го срещна с едни много важни за него хора, но той няма никаква идея какво ще се случи само след броени минути. Ето ги, моето семейство пристига. Здравейте! Алекс, здрасти! Много се радвам да се видим. Димитър, приятно ми е много да се видя с тебе. Здрасти! А ти сега чудиш ли се какво правим тук? Да. Имам една страхотна изненада за теб, понеже знам какво си мечтаеш и какво искаш да правиш с живота си и какви големи мечти имаш свързани, примерно с това да бъдеш полицай, какво беше още пианист, обаче и футболист. И понеже знаеш, че ние сме хора, които изпълняваме обещания или поне се опитваме горе-долу, ето така, мечтите да ги осъществяваме на нашите герои. Знаеш ли къде сме в момента? Да. Къде сме? На стадион. На стадиона, на Герена. Кой тренира тук? Футболист. Футболистите. От кой отбор? Левски. От Левски? А, така. Обърни се сега да видим нещо. Айде, Алекс, честито. Специално за тебе. Здравей, Маргит. Запознайте Как се казваш? Алекс. Значи си ми я даш. И аз съм Алекс. Здравей. Сян, приятно ме. Аз съм Алекс. Здравей, как се казваш? Алекс. Мисля, че Алекс малко така си готна аритметиката, леко се притесни и даже не можа да повярва и не можа да реагира. Много ви благодаря за това, че сте тук. Наистина изпълнявате една детска мечта. Благодаря ви много. Надявам се, гледате нашето предаване и знаете какво правим ние за нашите герои. Със сигурност. Той винаги си е мечтал да бъде футболист. Аз обичам Левски и съм фен на Левски. Сега, понеже знам, че имате много ограничено време, направо попускаме на терена и вие си знаете там какво правите. Аз съм момиче, не ги разбирам тия неща. Искаш ли да вкараш 2-3 гола? Да. Ай, Чакай, първо имаме подаръци. чакайте. Подаръците, да. Леле, Алекс, ти си страшен разкар. Повярвай. Много благодаря. Тук ще се разпишем и тримата на тази топка. Тя е подарък. Ти усещаш ли сега с кой ще риташ и много голове с нея? И да си следваш винаги мечтите, нали? Да. Заповядай. Дай да ти я пазя, но никой няма да я давам спокойно. Отиваш директно на терена, че нас там не ни пускат, само тебе. Разбираш ли? Изключително сме щастливи и горди от факта, че можем да участваме в тази кауза. Даже не сръгвам като говоря, защото знам какво е. Аз съм бил дете и моята мечта е била също така да се докосна до футболистите на Левски. И сме изключително щастливи от факта, че можем да сбъдем една детска мечта и да помогнем в труден момент. Айде, подай сега няколко пас с ето батко тук, с капитана, с Брасилица. Гледаш ли мача на Левски? Да. Супер. Кой ти е любимия футболист? Нямаш любим, всички сте любими, нали? Браво, супер. И ти си много добре, бе. С левия, с десния, с двата крака, виж как играеш. Браво. Готов ли си? Айде, Алекс, пази. Браво. Само се развикам Алекс. Браво. Много си добър. Да продължаваш да риташ, да не се отказваш и да си гониш мечтите, нали? Да. Айде, дай 5 точки на всички сега. Браво. И успех ви пожелавам. От тренировката ми хареса, че редах с футболист и вкарвах дуспи. Успях да вкарам дуспи и на Алекс.